Здравейте, хора! Моля, Кого ще снимам? Трябваше да ти кажа. Тъй. Там. Рум 1. Тук трейдвахме с някакъв тапанар, където му взе Хайрана. Казах, че ще му дам диаманти, нали? Дадох му една килка и се разбрахме, че после отвънка ще му дам диаманти, нали? И тук трябва да се стъпи, ето вижте какво става. Айтъма ми пада, ето, където сега ще ви покажа. Тук не ви трябва хвърляс. Нали, ето тук, хвърлям един айтъм. Айде бе, гал. Върни се поне. Боже. Чай отменям сделката. Айко! Тъй. Сега от другата страна. Ма тук айтемите само да ви кажа в този сървър никога не изчезват. Да ви кажа, че е много яко. Само ето сега трябва някой да трейдни от другата страна. Опа, ще отменям сделката. Тъй. Мерси. Трябва да си затворя вратата. Та-дам! Трябва да се изтеглиш друго към студио. Да, тъй. Но тъп... Отворена друга царечка. Расти. Хора, клипът ще бъде 3 минутки. Тъпаната. Кой? Кой да се тъпа? Опа. Кой да се тъпа? Не. Да. Да. Ще слезна, когато не сяда. Да. Мати, хайде бабу банята вече. Не кашвай. Чули, Мати? Ще кашне. Поне хората няма да видят айпито. Какво? Чупи го. Да, защото нали ще крашва. Не. Оправи се. Защото това ми са. Такова, значи се оправи. Чупи. Крагът. Ама що не ми да? Ще ти крашни. Да, явно ще кашвам. Верно, че ще кашни. Хора, чао.